От днес до 15 април в Интерекспо център София се провеждат изложби Булконтрола, Бултерм и Вода София с участието на 130 компании от 25 държави. Булконтрола представя техника за прецизни измервания в химията, металургията, строителството и хранителната индустрия. Нови модели газ-анализатори, датчици, спектрометри позволяват прецизна диагностика и 75% по-ниски разходи за някои уреди. В фокуса на Бултерм са отоплението и климатизацията, ултразвукови топломери за комфортно отопление, охлаждане и битова гореща вода, за дистанционно управление на отоплението, подово, с радиатори или водни системи. Има устройства за чист въздух, които премахват до 100% микроорганизми, мухъл и дим в помещенията. Вода София предлага технологии за добив, снабдяване и пречистване на води. Има икономични проекти за канализация на села, вилни зони, сложни терени, ново поколение тръби за сградна и площадкова канализация или за пречистване на отпадъчни води. Интерекспо център очаква посетители от 10 до 18 часа на булевард Цариградско шосе 147.